питането в рамките на 3 минути. Уважаема госпожо Председател, уважаеми народни представители, господин Министър, питането ми ще започне по следния начин. Вие сте в оставка. Питам ви, вие ли ще бъдете министър и другата седмица или не? И това не е заяждане, по никакъв начин. Просто трябва да знам каква е тежестта на вашия отговор, който ще даде след мъничко. Така, питането ни е относно експлоатационното състояние за осигуряване и поддържане на доброто състояние на пътищата от републиканската пътна мрежа. Експлоатационното състояние е едно от най-важните определящи елементи на всеки път, а именно възможността да бъде използван по предназначение в пълния си обем на неговите функции и достигнатото ниво и качество на състояние на пътната настилка, гарантираща безопасното му ползване. Това е нещо, което дефинира всеки конкретен път. Дефинира го по начин, че лошото качество на пътя на практика означава липса на път. В особена степен това важи за републиканската пътна мрежа. Предвид функциите и естеството на изграждащите тия пътища, които осигуряват транспортните връзки от национално значение. За съжаление, реалността е следната. България винаги е на едно от последните места по качество на пътища, в която иде класация, последната от които Световния икономически форум. Индекса на глобалната конкурентоспособност 2017-2018 година ни поставя на 93-то място от 137 страни. И нека да знаем, че пред България са класирани държави като Танзания, Ботсвана, Хондурас, Замбия, Мали, Ямайка, Кабо Верде, Гана, Шри-Ланка и други. Въз основа на всичко това, питането ни към вас е: каква е политиката на Министерството на регионалното развитие и благоустройство за осигуряване и поддържане на качеството на пътищата от републиканската пътна мрежа? Благодаря, уважаеми господин Бонев, за отговор. Министър Нанков, заповядайте. 5 минути имате за отговора. Благодаря, госпожо Председател. Дами и господа народни представители, уважаеми господин Бонев, започвам с първия въпрос. Сте интелигентен човек и трудно бих повярвал, че искате от отговор на въпрос, който не зависи от мен. Аз в лично качество подадох своята оставка, в мен съм министър в оставка. В това качество отговарям и на вашите въпроси, ще изпълнявам и ангажиментите, и дейности, докато оставката ми бъде приета от Народното събрание. Отделно от това, в отговор конкретно на вашето питане, не виждам господин Бошкилов, качеството и по-скоро качественото поддържане на републиканската пътна мрежа е една от най-важните приоритетни задачи, стоящи пред МРРБ, Агенция пътна инфраструктура, от десетки години насам. За осъществяване на политиката на Министерството в тази посока е важно не само осигуряване на необходим финансов ресурс, който да се обезпечи краткосрочно и дългосрочно планиране на ремонтните дейности за трайно подобряване на експлоатационните характеристики на пътните участъци, но и полагане на грижа за добър стопанин. Като добър стопанин за него, осигуряване на безопасност на пътищата и строг контрол, както по отношение на възлагането на дейностите, не както 2013 година, така и по отношение изпълнението на дългосрочно монтажни и ремонтни дейности. Последната година и половина мога отговорно да заявя, че МРРБ полага изключителни усилия в посока реализация на високо качество в новоизградените и новоизграждащите се и към момент пътни обекти на тези, които се рехабилитират или ремонтират. Следва да се има предвид, че средствата от държавния бюджет са крайно недостатъчни и сектора крайно недофинансиран, за да се отговори на изискванията на обществото за по-модерни, по-комфортни, по-безопасни пътища. Независимо, че през годините са отделени значителни и допълнителни, включително целеви средства от държавния бюджет, правителствата, които реализират и водят добра финансова политика, насочени именно за ремонтиране на пътища и съоръжения по републиканската пътна мрежа, голяма част от републиканските пътища остават в недобро състояние и причината за това е основно в недостига на финансов ресурс, а не в липсата на желание. Критично важно в тази посока бе да се промени подхода и модела на финансиране. МРРБ заедно с АПИ предприеха конкретни стъпки в тази посока. В началото на годината се подписа договор за проектиране и въвеждане на електронната система за пътно таксуване, така наречената тол система. Целта е съществуващият модел да бъде заменен с такъв, при който тежкотоварните превозни средства в много по-голяма степен и по един справедлив начин да дават своя финансов принос за поддържането и развитието на пътната инфраструктура на принципа, който амортизира пътната мрежа повече, той плаща и повече.
Този нов подход за финансиране на този сектор е изключително важен за развитието на икономиката и просперитета на страната като цяло. Следва да се отбележи и напредъкът по отношение на политиката по търсене на реализация на приоритетни обекти чрез концентриране или други допустими законосъобразни форми на публично-частно партньорство. Първите стъпки в тази посока вече са направени с подписаните споразумения на среща 16+1 тази година и се работи усилено за реализацията на такива обекти. Правителството в лицето на МРРБ води изключително последователна политика в областта на пътния сектор. За цялото ни общество е видно, че развитието на пътната инфраструктура в страната стартира още в първия кабинет на Борисов с мащабно строителство на нови магистрали, скоростни и обходни пътища, които да осигурят не само бързо и безопасно движение, но и да допринесат за икономическото развитие на регионите. Тази политика продължава и до днес. Всеки ден се работи усилено за подготовката и строителството на нови магистрални участъци, рехабилитират се регионални пътища, които осъществяват важни транспортни комуникации, ремонтират съоръжения, модернизират се отсечки от първостепенно значение. Политиката на правителството в областта на пътния сектор, освен последователна, е и трябва и занапред да бъде безкомпромисна. Поставят се срокове, в които визията ни за една цялостна, качествена и безопасна инфраструктура да бъде реализирана. Не работим на парче от днес за утре, си категоричната увереност, че с добро планиране и максимална мобилизация на необходимия ресурс, магистралният пръстен на България ще бъде завършен в обозрим срок от 5 до 6 години. Безспорният напредък по отношение на по-добри пътища се потвърждава от официалната статистика. 187 км изградени магистрали през първия кабинет Борисов, 135 втория кабинет, северна скорост тангета, трето правителство от 4 май до момента, като изпълнени по-големи обекти, изграждането на второто платно на път 1 Римско 9 Слънчев бряг Бургас, отсечката между Ахелой и Поморе и на директното трасе на входния път на Ахелой, ремонт на осветителните дейности по тръбите в посока Варното и Натича, Мишка и Витиня. В момента в строителство са обходния път на Габрово над 23 км, автомагистрала Хемус в участъка Ядваница Блаза, автомагистрала Хемус в участък от път на възел Буховци до път на възел Бългопитово, автомагистрала Струма лот 3 на Благоевград Крупник, автомагистрала Струма лот 3-3, участъкът Кресна Сандански, включително възлагането на всички към момента стартирали процедури по обществени поръчки за новите участие от автомагистралния пръстен на България. До въвеждането на електронната система, Агенция пътна инфраструктура планира и изпълнява значителен брой ремонти по републиканските пътища, финансиране не само държавния бюджет, но и с европейски средства. Не следва се пренебрегват и въпросите, по които МРРБ отговорно провежда политиката на правителството, свързани с качественото изпълнение на инфраструктурни обекти, но не пряко свързани с граждането и строително-монтажните ремонти дейности, именно изменения в нормативната уредба, които да доведат до повишаване качеството и безопасността на пътната мрежа, структурни промени в Министерство и второстепенните разпоредители с бюджет към него, АПИ и ДНСК, които и към момента са направени. За пример, подготвени към момента и съгласуване проекта на наредба за въвеждане в експлоатация на строежите на Република България, минималните гаранционни срокове за изпълнение на строително-монтажни и ремонтни дейности. Направени са изменения в наредбата за проектиране на пътища, изпратени за публикуване в Държавен вестник. Над 20 момента от изцяло новата наредба, над 20 момента са изцяло и пряко насочени към подобряване на пътната безопасност. За всички предстоящи за изпълнение обекти, независимо от източника на финансиране на обекта за средства от държавния бюджет или чрез европейско финансиране, МРРБ осъществява строг контрол както върху документацията, обществените поръчки, техническо задание, изискване към изпълнението, така и по време на изпълнението на договорите на строителство. Предвижда се завишаване на осъществения по-строг контрол по време на строителство чрез проверки на място, значение на осъществяването на самото строителство и качеството на влаганите материали. При изпълнението на обекта се предвижда да се правят изпитания на качеството и плътността на асфалта. Все теми като политика, като действия, които не просто стартирали, които вече са финализирани в институционален, дори в нормативен аспект. Факт е, че плодовете от тях ще се бъдат следващата година, 2, 3, 4, но това е тема и на друг разговор, може би в дупликата ще отговоря. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин министър. За два уточняващи въпроса, господин Бонев, заповядайте. Благодаря ви, госпожо председател, уважаеми народни представители, господин министър. Господин министър, думите описват реалността, но думите не създават реалността. Реалността е съвсем друга. Но за това ще говорим, както сам казахте, аз ще се взема в отношението. Аз ще продължа за състоянието на пътните настилки. Състоянието на пътните настилки се определят съгласно действащата методика за измерване и оценка на повредите по пътните настилки, като се отчита вида и количеството на съществуващите повреди, измерени и оценени спрямо общата повърхност на този път. Това състояние е както следва. МРРБ дели Министерството на регионалното развитие и благоустройство дели на три вида пътищата според моментното им състояние – добри, средни и лоши. Добро състояние,
Това са пътища с повреди по настилката под 10%, средно състояние са до 30%, а лошо състояние са над 30%. Прегледът на данните, общодостъпните данни, за състоянието на пътните настилки показва увеличаване на пътища в лошо състояние в сравнение с предишни години. За пътните съоръжения даже няма и да коментирам към настоящия момент, въпреки че това ще предизвика поредното питане. При тях необходимостта от възстановяване не е спешна, тя е критична. Тя е критична. Аз нееднократно от тази трибуна съм ви питал най-малкото за международни пътища, два, на които мостовите съоръжения, едното е в критично състояние, не се използва, подчертавам, за международен път. Изграждането на нови пътища и ремонт и рехабилитацията на старите за строителство е свързан с срокове и стойности на строително-монтажните работи. Въпросите, господин Бонев, защото мисля, че въпросът е от особено значение. Скъсените срокове за строителство спомагат за некачественото и прибързаното строителство и за неспазване на технологичните процеси и изисквания. Някои строително-монтажни работи, господин министър, се претупват, а други се пропускат и просто не се извършват. И като резултат, като се отиде на място, изпълнените строително-монтажни работи не отговарят на техническите спецификации, дадени от възложителя. И това е така, независимо, че документално всичко е наред. Появата на дупки и пукнатини, непочистени храсти и дървета, наноси върху банкетите и канавките, недобро отводняване, липсваща пътна сигнализация и маркировка, повредена или липсваща система за сигурност и други създават условия за бързото разрушаване на пътя, увеличаване опасността от възникане на пътно-транспортни произшествия и намаляват комфорта и условията за пътуване. И накрая, след всичко това, гаранционните срокове. Многократно от тази трибуна съм ви питал в лично качество за моя район, за цялостната ви политика относно предявените гаранционни срокове към строителните фирми. И в тази връзка допълнителните ми въпроси към вас са следните. Ще започне ли реално прилагане на гаранционните срокове с предявяване на претенции и търсене на отговорност от строителните фирми? Какво и кога ще направите и в какви срокове, че състоянието на пътната мрежа, републиканска, да се подобри, за да може да функционира нормално и изпълнява предназначението си и преди всичко да осигурява безопасното и ползване? Благодаря, господин Бонев. Господин министър, заповядайте за отговор на двата уточняващи въпроса. Разбира се. Благодаря, госпожо председател. Дами и господа народни представители, уважаеми господин Бонев. По тази тема, много интересен е патосът, с който говорите. Тъй като проблеми замитани под килимчето и трупани повече от 30, не казвам и 40 години, крайно време беше, а и към момента не просто намерено решение, това решение се изпълнява. И аз споменах и в следващите години, 3-4, и в средносрочният аспект до 6 години, България не просто ще завърши своя автомагистрален пръстен, а ще успее с модела, който въведохме, и по линия на тол таксуването, достатъчния бюджет, а и винаги съм твърдял от тази трибуна, и не само в качеството си на министър, по-ефективното разходване на този бюджет, по-ефективното влагане на ресурса публичния в по-добро качество на пътната инфраструктура, че след 5-6 години ще имаме наистина една абсолютно в отговаряща на всички европейски стандарти републиканска пътна мрежа. За общинската ще водим друг диалог, предполагам в следващата седмица, когато коментираме и промените в закон за пътищата. Спекулации, неверни твърдения, откровено ще го кажа от тази висока трибуна, са изказаните констатации от вас за мостови съоръжения, за маркировки и така нататък на пътища, които според вас са строени преди месец, два, три. Знаете, че само последните две години нови пътища споменахте, слушах много внимателно. Това са пътища неремонтирани, нерехабилитирани повече от 30 години, много уважаеми господин Бонев. А по тези, които са рехабилитирани, които са новоизградени, следната година и половина, които са приемани като обекти, които са възлагани дори като знам на къде биете, които са възлагани и по реда на закон обществените поръчки, и възлагани по реда на закон за устройство на територията, като одобряване на строителна документация, на проекти, дали те са качествени или не. Тази година и половина, господин Бонев, всичко това е минавало през най-стриктния контрол. Най-стриктния. Включително
Всяка една пътна отсечка, ново рехабилитирана, ново построена, възлагана или тази, която ще бъде възлагана от тук нататък, е минавала и ще минава под контрола на пътни аудитори, аудитори по пътна безопасност. Не както, уважаеми господин Бонев, 2007 година, за един път, който убеден съм, че вашето отношение по темата ще визирате, говоря за 2 Римско 16. 2007, интересна година е 2007, тогава е възлаган договора с резидент инженера. 2008 година, когато е стартирало проектирането на пътя, но по тази тема няма да отварям дума, все пак имаме и следствена тайна, но знам на къде ще заведете отношението. Хубаво е, че основите по темата пътища, безопасна, сигурна и наистина европейска пътна инфраструктура са положени не само в този мандат, но в този мандат всички нормативни промени, които бяха заложени, включая живот и здраве другата седмица по темата Закон за пътища, ще водим дебат, ще дебатираме в едно или друго качество. Включая наредбите, които приехме, споменах за наредбата за проектиране на пътища, 30 и кусур години от съветско време не бяха променени, не бяха актуализирани нормите за проектиране на пътища. Наредбата специално в отговор на вашият да уточняваш въпрос за гаранционните срокове. Март месец повдигнахме тази тема. Да, вие няколко пъти задавахте въпроса за отговорността. Наредбата в момента се съгласува. Знаете, от повече от месец, аз също съм отговарял, водил съм и неформални разговори с вас, с ваши колеги, се съгласува с компетентните ведомства. Не само увеличаване на гаранционните срокове, господин Бонев, а и повече правомощия за възложителя, публични, било то общинска или държавна администрация, за да претендира своите гаранции. Гаранцията за добро изпълнение, гаранцията, която нормативно установена в наредбата за минимални гаранционни срокове, въвеждане на обекта в експлоатация. Подходът, който стартирахме и в който подготвим в момента обществените поръчки за новите магистрали, отсечките по новите магистрали, е именно строителя да заплаща след въвеждането на обекта в експлоатация, след акт 16. Така че по тази тема наистина ще се води и професионална дискусия, и политическа от тук нататък, но призива ми е и от тази висока трибуна, тя трябва да се води от експертите. Вие сте експерт по темата, а не експертите в кавички, които са от сутрин до вечер, в сутрешните, вечерните блокове и така нататък. Експерти, това е изключително важна, изключително тема за цялото ни общество и с общи усилия ще вървим напред. Завършвам и с това. Благодаря ви, няма завършване. Благодаря, уважаеми господин министър, за отношение. Господин Бонев, заповядайте. Надявам се в рамките на 2 минутки. Сигурно се съмнявам. Така, господин министър, благодаря ви, госпожо председател, уважаеми народни представители. Господин министър, на моето питане от май месец, изобщо по никакъв начин не съм се опитал да визирам каквото иде. Значи, този отговор го чувам вече година и половина. Съжалявам, че го казвам. Реалността е следната. Състоянието на пътната, на републиканската пътна мрежа е следното. 46% от пътищата са в лошо състояние. Тоест пътища, по които хората си трашат колите. 36% от пътните съоръжения имат необходимост от незабавни възстановителни дейности. Това са данни от приетата от Министерството на регионалното развитие и благоустрояване стратегия за развитие на пътната инфраструктура на Република България 2016-2022 година. Приета с постановление на Министерски съвет 726 от 2015 година. Това са данните. Състоянието на пътната настилка може да се характеризира и с факта, че жителите на много населени места стигнаха до там да заползват дупките, инвестирайки в републиканската пътна мрежа. При новоизградените пътища състоянието не е по-добро. Веднага ви привеждам пример. Лот 1 на магистрала Струма, затворен от 21.07 до 28.07 във връзка с пропадане на мостово съоръжение. Гаранционен обект 10 годишен. Пътищата, изградени последните 10 години, пак се повторям, се рушат. Магистрала Люлин, обект за 400 милиона, гаранционен, само за лятно ползване. И то не през цялото лято, защото и в настоящия момент е затворен. И то поради 2 непочистени шахти, предизвикали свлачища. Магистрала Струма, след изграждане на лот 1, лот 3, почва да възстановяваме лот 0. Не въведен в експлоатация. Скъсените срокове и нередностите при обществени поръчки спомагат за некачественото строителство.
Неспазването на технологичната последователност, както и влагането на материали с ниско качество, което води след себе си поява на дупки по стени, наноси върху банкетите, недоброто отводняване, липсващата пътна сигнализация и маркировка, повредите и липсващите системи за сигурност. Всичко това води до опасност от възникване на пътно-транспортни произшествия и застрашава живота на пътуващите. Господин министър, пътища трябва да се строят така, че да не убиват. Да, всички сме съгласни, че пътища трябва да се строят, но не това трябва да бъде метод, господин министър. Необходимо е да се дефинира нова визия и стратегия за ремонт и рехабилитация на пътната инфраструктура. Госпожо председател, мисля, че въпросът е доста сериозен и прескачане на времето с една минута няма да... Дадах ви доста аванс, господин Бонев. Надявам се вече да вървите към заключение на вашето отношение. Да, разбира се. Нова визия и стратегия за ремонт и рехабилитация на пътната инфраструктура, посредством която да се постигне устойчиво състояние и развитие на цялата републиканска пътна мрежа, както и да се приеме нов механизъм и мерки за наблюдение и оценка за изпълнение на пътната инфраструктура и гаранционните срокове. Ако това не се случи, нито дългоочакваната тол система, нито средствата от държавния бюджет, нито европейските фондове ще помогнат. Те само ще продължават безрезултатно да наливат пари в дупките по българските пътища, без да подобряват качеството. Но ако усвояването на тези пари продължава да се случи по същия порочен начин, както до сега, то ефектът ще бъде един и същ. Благодаря ви, господин Бонев.